Кандидатите могат да подават документи за участие до 19 август в регионалното управление на образованието в Разград. Конкурсите ще се проведат в два етапа, като част от събеседването ще бъде представенето на концепция за стратегическо управление на училището. В Разград предстоят конкурси за директор на професионалната гимназия по химични технологии и биотехнологии, училището по облекло, спортното училище, средно училище Христо Ботев и основно училище Васил Левски. Нови директори се търсят за професионалната гимназия по Делев в Завет и Средното училище в Самуил. Директори ще се избират също в Основно училище Христо Ботев в Исперих, както и в училищата в селата Севар, Сейдол, Сушево, Раковски и Хърсово. Припомняме, че в началото на март след конкурс бяха назначени нови директори в 4 училища в област Разград.